Казвам се Павел Веснаков, на 28 години. Занимавам се с кино и опитвам се да режисирам филм. Как реши да се занимаваш с кино? В 11-ти клас съвсем случайно попаднах на един филм Елефант на Гус Ван Sant и така, след като го гледах, реших, че трябва да се занимавам с кино. Кой е най-голямият ти стимул да го правиш? В началото изпитвах просто някаква любов страхотна към филмите, към киното, към самото изкуство. Сега в момента вече нямам никаква представа. Кое беше най-голямото препятствие по време на професионалната ти кариера? Най-голямото препятствие беше в момента, в който трябваше да осъзная, че не мога да правя филми като Тарковски, Бергман, Антониони, Бресон и че трябва да измисля нещо по-смислено за себе си, което да не се концентрира само в това да копирам някой друг. Имаш ли бъдещи проекти? Имам пълнометражен проект. Разкажи ни нещо за това. Имаме пълнометражен филм с сценарий, написан от мен и Константин Божанов и за сега не ни позволява да го направим, но... Кое ги спира? Държавата по някакъв начин, защото не може да се доберем до финансирането, което ни трябва да реализираме филма. Какво е за теб София? Много ми харесват крайните квартали на София и всички такива места, като Младост, Люлин, Дружба, Надежда, Обеля, Овча купел. Такова място за вдъхновение. Кой е любимият ти квартал? Колебая се между Западен парк и Младост. Как си представиш успеха в киното в България? Успеха в киното си го представям като един добър признак, че филмът е хора, ако са огледали под 1000 души. Защо си тук? Защото не съм намерил още така удачен начин да напусна. Кое е най-голямото ти професионално постижение? Най-голямото професионално постижение е това, че съм успял да си изградя екип от хора, с които се разбирам много добре, докато правя филмите и с които се надявам да мога да продължа да работя. Кой е филма, който мечташ да направиш? Искам и сега да съм режисирал филма Аврора на Кристи Полин. Как се виждаш след 5 години? След 5 години се надявам да съм направил поне един пълнометражен филм. Какво искаш да покажеш във филмите си? Искам да покажа мизерия, беднотия, отчаяние, агония, смърт. Защо? Защото ми се струва, че не е достатъчно хора се занимават с тези теми. Как изглежда идеалният киносалон? Идеалният киносалон всъщност се намира в мола на Околовръстното и там няма седалки, има едни диванчета, на които човек си ляга и гледа филмите във всички зали, така не са VIP, някакви съвсем нормални зали. Кое е най-хубавото ти професионално качество? Нямам никакви хубави качества. Кой е най-големият ти професионален минус? Най-големият професионален минус е може би, че съм много срамежлив. Кажи ми 2 думи за българското съвременно кино. Източни пиеси, Аве, Подслон, Отчуждение, Урок. Може би пропускам. Ловен парк. Изпускам някакво, но ще се го правя. И 2 думи за блок кино. Много ми харесва идеята да се прожектират филмите върху блоковете и в такива места. Това е много готино нещо. Благодаря ти, желая успех. Мерси и на вас.